Колко там варяга. Поне 8 часа да се напълна батерия. Само лопна. И това да не дупка. Знам, аз имам MP3. Активно да ти си знам, ела. Дай, че пуснат ската. Няма, ако някой ще сам... Как ти е представи си, бе? Да, да знам. Не съм снимал там. Тя снима Тя видео. видео май прави. Пути. Видео ли правиш? Да. А, не. Пути. Видеото сваля ли? Ела. Видеото Пути, обърни се ли? А? На компютъра сваля ли си го видеото? Силни камерата. Силни камерата. Ама, парят ли трябва? Камуа. Дупси. Окей, ама не кой. О, е. Пуснете се, бе. Добързо се, пуснете се. Аз не съм тя. Не.